Понякога емоциите на детето изглеждат нелогични, неразбираеми, абсолютно непонятни. Сякаш държим купче на Рубик и нямаме идея откъде да започнем. Но има начин. Не да го оправим, не да го наредим, а да се научим да бъдем до него. Ето 5 стъпки, които можем да приложим, когато детето се провали или пък загуби вяра в себе си. Стъпка 1. Спри да въртиш, просто задръж. Не започвай веднага с обяснение или утеха. Можеш да кажеш нещо като "Тук съм, при теб съм, виждам, че ти е трудно". Детето има нужда първо да бъде разбрано, непоправено. Стъпка 2. Оставете го да изкаже емоцията си. Позволете му да бъде тъжно, ядосано, объркано. Попитайте го как се почувства когато. Стъпка 3. Поканете го да размисли. Не го натискайте. Просто отворено предложете. Искаш ли да помислим заедно какво не се получи и какво можем да направиш различно следващия път? Стъпка 4. Пренасочете фокуса към усилието, а не към резултата. Помогнете му да види себе си отвъд оценката. Може да опитате с въпрос като "Нека се пак видим какво направи добре, кое ти се получи добре, какво научи за себе си". Стъпка 5. Завърши с състрадание, а не с съвет. Детето не иска рецепта. Той иска да знае, че въпреки всичко ти пак го виждаш като способно и го обичаш. Може да му кажеш нещо като "Грешките не променят това колко вярвам в теб". Или пък да попиташ "Как мога аз да съм до теб, когато ти имаш нужда". Купчето може да е разбъркано, но нека се опитаме да го запазим цяло. И не е нужно да го наредим за детето. Нужно е да го държим в ръцете си, заедно с него.